Книгата Сянката на Кукера представлява фентази роман с богат свят и интересен сюжет, вдъхновен от българската история и фолклор. В нея се разказва за свят, в който злото заплашва долната земя и единствените, които могат да се изправят срещу него, са кукерите с техните езически танци. Този стар български обичай е защитата на света от тъмните сили. Главният герой Бурян е стихиен кукер от царството Испория, който се отправя в град Багрен, за да разгадае мистериозната загадка около убийствата, извършени от тайнствен убиец. Той е решен да унищожи злото, но по пътя си среща сложни предизвикателства и тайни, които променят перспективата му. В романа се развива напрегната и вълнуваща история, в която съдбата на Испория и света стои на карта. Сянката на Кукера се отличава с оригиналния си свят и обичайният за българският фолклор контекст. Героите са живописни и сложни, а сюжетът предлага много неочаквани обрати.